Пострадани и арестувани след сблъсъците с нощи в центъра на София. Очевидно, че имаше момчета провокатори сред протестиращи. Протестите продължават 57-ми ден. Президентът заяви, че през изминалото денонощие властта е режисирала провокации и отново поиска оставката на кабинета. Ще гласуваме ли два дни на предстоящите избори? Промените в изборния кодекс предвиждат отново да можем да избираме дали да гласуваме машинно или с бюлетина. Европейският съюз призова Русия да извърши прозрачно и независимо разследване на отравянето на Алексей Навални. НАТО осъди остро нападението. Нощ на протести и сблъсъци между полицаи и протестиращи след вчерашния дълъг политически ден. 126 души са арестувани, 62 от тях с криминални прояви. Пострадали са над 100 полицаи от хвърляните бомбички и предмети. В малките часове блокадите на трите възлови кръстовища в София бяха премахнати, а движението през Ларгото, Орлов мост и пред ректората на Софийския университет беше възстановено. 57-ият ден на гражданско недоволство започна около 9 тази сутрин и продължава и в този час. Йоана Миланова следи ситуацията в центъра на столицата. Здравей, Йоана! Добър вечер! Тук, в този район, преди около 24 часа започна напрежението, след като бутилки и бомбички бяха хвърлени по редиците на полицаите. Около 3 часа тази сутрин бяха вдигнати блокадите на палатковите лагери, а движението бе освободено. Дали ще има нови блокади, не можем да кажем. Днес от отровното трио заявиха, че ще сезират Европейския съд за правата на човека за действията на полицаите вчера. В момента обстановката тук на триъгълника на властта изглежда спокойна. Хората мирно отстояват своите искания. Преди около половин час те блокираха движението в района, след като полицаите с жилетки антиконфликт се оттеглиха от тротуара на президентството. Иначе остава засилено полицейското присъствие тук. Видяхме униформени да проверяват раниците и документи на хора, които идват да се включат в протеста. Демонстрациите започнаха тази сутрин, а действията на протестиращите и днес проследи Александър Марков. Вижте репортажа. Рано тази сутрин в 3 часа полицията раздигна блокадите на Орлов мост и на кръстовището пред ректората на Софийския университет. По-късно, докато екипите по чистотата отстраняваха следите от нощта на сблъсъците, 57-ми антиправителствен протест започна в 9 часа. Първите протестиращи посрещнаха депутатите с скандирания и усвиркване. Не съм съгласна да ни управляват необразовани хора, които нямат и морал, които не спазват българските национални интереси да ни управляват. Малко след 10 часа протестиращите се преместиха пред сградата на администрацията на президента. Протестиращите заявиха, че ще възстановят раздигнатите блокади от трите кръстовища в столицата и че няма да допуснат повече сцени на напрежение и сблъсъци, като с нощните. Очевидно, че имаше момчета провокатори сред протестиращи. Яйца хвърляха, след това пиратки, бомбички и изчезваха. Това са ултраси. Всеки път започва по изключително един и същи сценарий. Отровното трио имат свое обяснение за причинителите на снощното напрежение. Това, което се случи вечерта, ако помните, беше направен опит за такова нещо в самото начало на протестите. Да. Сега опитаха отново същото. Изглежда властта чака, когато хората са много, за да опитва това. За мен има създадена организация, допусната от МВР по някакъв начин, за да може да се случи това. Защото не може да пребъркват мен, а да допуснат тия една, да гърмат час и половина бомби. Абе, селени! След 10.30 протестиращите с професор Венцислав Минеков блокираха движението по булевард Цар-Освободител. Минути по-късно полицията изтласка протестиращите обратно на площада и освободи движението по булеварда. Отново същата история, отново същия натиск. Те желаят да запазят мафиотската си власт на всяка цена, затова използват полицаите. Една жена пострада в сблъсъците с полицията. Удариха и вчера е при пини вода малко.
вчера. Как се чувствате? Тръпна я назад и тръпна. На друга жена и при лоша, и на двете им беше оказана спешна медицинска помощ. И не, блъскаха и нас ни блъскаха и в същото време казваха, че ние се блъскаме в жандармерията, което не е вярно. И жената накрая се опъна така на тротуара и каза, че там ще остане. Късния следобед ситуацията на площад Независимост остана спокойна. Все още няма информация какви ще бъдат действията на протестиращите тази вечер. Ние оставаме тук, за да следим събитията. Да, по-късно ще се върнем отново към протестите. Йоана Миланова с обобщение от там. В изявление пред медиите, което видяхте на живо, президентът Трумен Радев заяви, че през изминалото денонощие властта е режисирала провокации. Държавният глава призва протестиращите и полицията да запазят спокойствие. В изявление пред медиите, президентът Трумен Радев коментира събитията от снощи. През изминалото денонощие властта режисира провокации, които дадоха повод за масово и несъразмерно полицейско насилие над протестиращите и журналисти. Пострадалите са десетки, както сред гражданите, така и сред органите на реда. Опитът да се прокара нелепа, но угодна за статуквото конституция със силата на парите и под заслона на полицейските щитове е престъпно посегателство над бъдещето на България. Тези действия рискуват да хвърлят страната в дългосрочна безисходица. Роман Радев обвини властта, че нарича протестиращите криминален контингент. Парламентът продължава и опита с серия от промени да обезсмисли на практика машинното гласуване и да отвори възможности за опорочаване на всички следващи избори. Според президента, управляващото мнозинство не само провокира гражданския мир, но и задълбочава кризата и превръща България в заложник на собственото си политическо оцеляване. Призовавам и протестиращите, и органите на реда да запазят спокойствие и да не позволяват да бъдат въвличани в сценарии за оцеляването на компрометираната от корупция и насилие власт. Дълг на всеки български гражданин е да каже не на насилието, репресиите и беззаконието. По думите на президента Радев, единственият изход от кризата е незабавната оставка на кабинета. Пострадали униформени, ранени протестиращи и обвинения за полицейско насилие след снощните сблъсъци. Журналистът на Свободна практика Димитър Кенаров твърди, че бил ритан от полицай в лицето, а след това отведен в ареста на Пето районно, въпреки че показал журналистическа карта. Иво Никодимов продължава историята. Добър вечер, Иво. Добър вечер. Над 100 полицаи са ранени, голяма част от които обаче отново тази вечер са на работа. Има, както казахте, и ранени протестиращи, двама от тях настанени в болница с по-тежки наранявания. Равносметката е 40 задържани за срок от не по-малко от 24 часа, 34 от тях обвинени. 30 за хулиганство, 1 за закана за убийство и 3 за нанасене на леки телесни повреди на полицаи. Журналистът Димитър Керанов пък е от другите обвинени, от другите пострадали, заради това, че са били на работа в нощта на протеста. Твърди, че е задържан, въпреки, че се е легитимирал, че е журналист. Вижте още следващия репортаж. Групата на специализираните полицейски сили е била разположена на първа линия около Народното събрание с задачата да не допуснат влизане на протестиращи в сградата. Според Андон Христов, протестът е започнал съвсем спокойно. Дори свалихме каски, щитове, лично на мен ми подариха знаме протестиращите. Бяха много добронамерени спрямо нас. Христов твърди, че полицията е отвърнала с толерантност. След 20 часа обаче ситуацията рязко се променила. Като се появиха група младежи, не мога сега да кажа дали те сами са организирали, дали са целенасочено организирани. Не съм аз човека, който ги решава тия работи. Които започнаха първо с замерване с яйца, което ни принуди да си поставим каски и щитове. С настъпването на тъмнината яйцата били заменени първо с пластмасови и стъклени бутилки, после с пейки и павета, последвали и самоделните бомбички. Това е цял час бомби. Говоря бомби,
целенасочени, хвърляни, може би над 60-70 бомби ви имате. Видях, гледали сте, нали няма кола да ви обяснявам. Атаката беше брутална. Една от бомбите попадна между щита и лявата ми ръка, където се взриви и щитът ми беше счупен. Ръката ми започна обилно да кърви. В продължение на повече от час и половина полицаите са принудени да се отбраняват без да предприемат действия спрямо агресивните протестиращи. Лошото беше в случая, че тези хора се бяха смесили с нормалните граждани, които наистина си бяха излезнали да протестират. Няма как да предприемем действия спрямо тях, без да притеснем нормалните хора. Полицията предприема по-твърди действия, след като е преценено, че голяма част от мирните протестиращи са се оттеглили от арената на сблъсъците. Тогава в района на президентството под полицейската атака попада журналиста на Свободна практика Димитър Кенаров, който е бил с противогаз с надпис «Преса». И бях с този фотоапарат в ръцете си, камера. Бях притиснат към стените на президентството от полицията и въпреки виковете ми, че аз съм журналист, бях брутално изтеглен отвътре и изкаран до Дундуков, на ъгъла на Дундуков, където бях хвърлен на земята, камерата се падна и се претърколи надолу, след което мисля, че бяха двама униформени, много тежки, стъпиха отгоре, много рязко ми извиха ръцете назад. Един друг униформен с кубинките започна да ме рита в лицето, в главата. Пред депутатите вътрешния министър обясни хронологията на вечерта и подчерта, че полицията е постъпила тактически, за да ограничи възможността да пострадат невинни. Установено било, че част от бойния арсенал, използван срещу униформените, бил укрит в палатковите лагери. След преглед на видеозаписите от деня се установи, че в палаткови лагери се съхраняват опасни предмети, следствие на което в 3 часа на 3.9.2020 година бяха предприети действия по премахване на блокадите на кръстовища и обособените палаткови лагери. От парламентарната трибуна Терзийски благодари на редовите полицаи и техните командири за действията им през нощта. От прокуратурата съобщиха, че 24 от задържаните остават за решетките за 72 часа. За тях ще бъде искана постоянна мярка за неотклонение, задържане под стража. Иво, благодарим ти, Иво Никодимов. Сравносметка след снощните сблъсъци между протестиращи и полиция. Сблъсъците предизвикаха коментари и в пленарната зала. От БСП обвиниха управляващите за случилото се снощи и настояха премиерът да дойде в парламент. Вместо него, по искане на ГЕРБ в залата, както видяхте, дойде вътрешният министър Христо Терзийски. Левицата не се регистрира в залата, защото не приема протестът да бъде отъждествен с стотина души, които определиха като лумпени. Не приемат провокациите да се приписват на хиляди, които са поискали оставката на кабинета. Тази власт в момента се крепи на полицейските щитове. И най-лошото е, че това е несправедливо към самите полицаи. Този парламент е обезмислен, мнозинството е обезмислено. Власт, която се крепи на полицейските палки, е власт враждебна на своя народ. Заради това, моля ви, отървете се от тези мъки. Оставка! От ГЕРБ контрираха, че за агресия е призовавано от дни. Цитираха, че имало призиви да дойдат винкелите и снощи протестът е радикализиран от футболни агитки. Отказаха да приемат тезата на държавния глава, че дебатът е на улицата. Президента Румен Радев носи политическата отговорност за това, което се случи вчера в цялата му съвкупност. Организаторите на протеста носят техническата отговорност. След вчерашните ексцесии ние няма да подадем оставка. Ние спираме този дебат. От Обединени патриоти нарекоха вчерашния ден апотеоз на политиката на изгорените мостове. Институциите заедно образуват държавността. Те имат обща работа. Те трябва да си говорят, а не да воюват. Не е важно всъщност на днешния етап, кой е започнал първия, кой ще спре първи. От Движението за права и свободи са категорично против провокациите. Е да, протести да има, но протестите да са мирни, да няма провокации. Иначе от другата страна полицията какво да прави? След политическите коментари от БСП отново призоваха премиера да дойде да поеме отговорност за протестите. Европейската комисия следи отблизо ситуацията и протестите в България. В отговор на посвета и у нас, говорител на Еврокомисията каза, че Брюксел подкрепя правото на мирни демонстрации, а употребата на сила трябва да бъде пропорционална.
Ние постоянно сме във връзка с всички държави членки. Нека повторя, винаги сме били категорични, че мирните демонстрации са фундаментално право в демократичните страни и ние ги подкрепяме. Подкрепяме правото на мирен протест. В правомощията на националните власти са мерките по правоприлагане, но напомняме, че всяка употреба на сила винаги трябва да бъде пропорционална. Големите световни медии също коментират събитията у нас. Франс 24 съобщава, че хиляди са се събрали на протест вчера, за да поискат оставката на премиера, когато критикуват за провала в борбата с корупцията. Според медията, вчерашния протест е първият белязан с насилие. Франс Прес отбелязва, че протестиращи са били обградени и удрени от полицията. И двете медии коментират, че проектът за конституция се смята за опит на правителството да задържи властта. Испанският вестник АБС пише, че Васил Бошков е един от организаторите на протестите в България. Изданието съобщава, че президентът, който воюва с Борисов и правителството и подкрепя протестите, вчера е произнесъл реч в парламента. АБС цитира анализатори, според които Корнелия Нинова била консултирала номинацията на Радев за президент с бивш руски генерал. Да може да се гласуват два дни по време на извънредна епидемична обстановка, предвиждат промени в изборния кодекс, приети на първо четене, без гласовете на БСП и ДПС. Приети са предложените от ГЕРБ промени, не и тези на ДПС. В секциите с над 300 избиратели, освен задължително машинно гласуване, остава възможността и за хартиена бюлетина. ГЕРБ предлага създаването на нова глава в кодекса за провеждането на избори за Велико народно събрание, за които се въвежда смесена изборна система. Последните предложения на ДПС бяха за отпадане на опцията «Не подкрепям никого», задължителното гласуване и уседналостта. От движението искаха и агитация на майчин език с превод на български и старите правила за образуване на секции. Парламентът прие оставката на председателя на Централната избирателна комисия, професор Стефка Стоева. Преди дни тя подаде оставка, като посочи лични мотиви. В изказване пред своите колеги от комисията обаче заяви, че не приема отговорността за придобиване на машини за гласуване да бъде прехвърлена на ЦИК, както предвиждат промени в изборния кодекс. От БСП и ДПС поискаха в кратки срокове да бъде избран нов председател. Много бързо трябва да започне процедурата на избор на нов председател на Централната избирателна комисия. Този орган не бива да бъде оставен в безтегловно положение сега и в неясноти по начина, по който ще работи, защото искате или не искате, изборите чукат на вратата. Организационно-техническата подготовка на изборите се извършва от изпълнителната власт. Все пак призиваме, не дайте да се криете и да прехвърляте и тази отговорност на някой друг, както го правите обикновено. Трети правосъден министър в правителството Борисов 3. Народното събрание прие оставката на Данаил Кирилов и избра на неговото място Десислава Ахладова. До сега тя беше заместник правосъден министър. След като положи клетва в парламента, Ахладова заяви, че електронното правосъдие ще е сред основните приоритети. Данните за разпространението на COVID-19 у нас 163 са положителните проби за последното денонощие при направени 5443 PCR теста. Процентът на положителните тестове от всички направени се увеличава спрямо предишните дни, като отново е почти 3. В първия ден на септември беше под 2%. Трета жертва на COVID-19 от лекарското семейство от Белица. След смъртта на двамата медици, баща и син Ваклёви почина и жената в семейството Ава Ваклёва работела като медицинска сестра. Към Брюксел сега Европейският съюз призова Москва да извърши прозрачно и независимо разследване на отравянето на Алексей Навални. Берлин обяви, че руският опозиционен лидер е бил отровен с бойното вещество новичок. Според Брюксел, нападението е станало на руска територия срещу руски гражданин и затова властите в Москва трябва да проведат разследването. Говорител на Кремъл заяви, че очаква повече информация по случая от Берлин. Деси Слава Постолова, включваме пряко от Брюксел. Деси, европейските лидери НАТО остро осъдиха нападението срещу Навални. Какви действия ще предприеме Брюксел към Москва?
Добър вечер от Брюксел, двете столици, Брюксел и Берлин, който в момента председателства съвета на Европейския съюз, реагираха изключително остро след доклада, който доказва, че Навални е бил отровен с новичок. Германия настоява за твърда общоевропейска позиция спрямо Москва. Твърда позиция означава, разбира се, санкции. Но за да бъдат одобрени санкции от страна на Брюксел, те трябва да бъдат съгласувани от всички 27 държави членки, така че за сега тази опция не стои на дневен ред. Затова Брюксел в момента настоява за разследване, за да види какви ще бъдат резултатите от него. В Берлин ситуацията е по-различна, защото случаят Навални се свързва през последните дни и с проекта Северен поток 2. Сега вече не само Америка настоява този проект да бъде прекратен, но и представители на партията на самата Меркел изразиха подобна позиция и твърдят, че Северен поток 2 трябва да бъде спрян, защото завършването му ще бъде не санкция спрямо Путин, а награда. Вижте още реакции в следващия репортаж. Ние знаем какво се е случило, искаме да разберем как се е случило. Това каза днес говорител на Еврокомисията по повод призива към Кремъл за обективно и прозрачно разследване. Господин Навални не е първия, който става жертва на подобна страхлива и нечовешка атака или опит за убийство. Виждали сме и други в Русия, които са били убити. И други гласове на опозицията са били заглушени. Бих напомнил само за Анна Политковская, Сергей Магницки и Борис Немцов. Дали имаме задоволителни резултати от разследването на тези атентати от страна на Русия? Не мисля. Кремъл поставя под съмнение резултатите от доклада на Берлин, според който Навални е бил отровен с новичок. Бих бил предпазлив с обвиненията към Русия. Първо, няма основания руската държава да бъде обвинявана и ние не сме склонни да приемаме никакви обвинения в това отношение. Всъщност, можем да кажем, че Генералната прокуратура изпрати искане за сътрудничество до Берлин, което бе получено от германската страна. Отговор обаче все още не сме получили. От Кремъл казаха още, че Путин и Меркел все още не са разговаряли лично по телефона. Вчера германският канцлер нарече отравянето на Навални с новичок ужасяващ и подъл акт и обяви, че светът очаква отговори от Москва. Накрая отново към протеста в центъра на София. Каква е обстановката в момента? Милена Кирова, включваме оттам. Здравей! Здравейте от центъра на София. Спокойна обстановката тук. В началото на днешния протест демонстрантите се бяха събрали пред сградата на президентството, а движението тук в триъгълника на властта вървеше, след което обаче полицаите с жилетки антиконфликт отстъпиха и в този момент протестиращите блокираха движението. В този момент можете да видите, че организаторите на протеста са взели думата, като те обвиниха министър-председателя Бойко Борисов за случилото се. Вчера казаха, че все пак прощават на униформените и заявиха, че всички хора, които са дошли днес тук на протеста с искане за оставката на министър-председателя и на главния прокурор, показват своята сила, защото по думите на организаторите на протеста, зад всеки един човек стоят по още 10, които не са дошли заради случилото се вчера. И още един штрих, това, което ми направи впечатление, е, че на улица Леге, на кръстовището с улица Съборна, по-рано беше разположен полицейски патрул, който проверяваше част от протестиращите, отправили се насам към протеста. Повтарям, на този етап демонстрацията е мирна и спокойна. Милена, благодарим ти. И ти, и Йоана Миланова оставате на място в готовност да следим случващото се в центъра на София. А в спортните новини след малко Цветана Пиронкова е с успех. Ще разберете повече след малко. Нора Шопова идва със спорт. Още новини в реално време. Може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава вечер!